И ще го покажа. Показвай. Има бък за 2017 за едно... Тихо. И за тези, които гледате този клип, аз съм Если и не знам, защо забивам така. Както и да е. Въздух. И за тези, които гледате този клип, при мен е Катито и Петя. И тя ме бута. И това е втори епизод в Алфа Склада. Може би нещо, което знаете сигурно в момента, чуете къде си в момента. Защото не знаете, че си смених тима. Не знаете, че вече съм в Girl Team и правим Girl Team. Нищо, че има едно момиче в сървър, който не е в нашия, но... Правим ли го? Правим ли го? Тихо сега. Да, това ни е базата. Всъщност аз много време съм тук и нещото, което е странно, имам третия епизод сниман, но не и втори, и сега се правя втория и да. Третия епизод ще е много забавен. Гледайте го. Така де, ще ви разведа набързо из базата, защото за мен не е нова, но за вас е. Тук не е чантинга, в момента между другото няма да казвам какво е това, но като гледате третия епизод ще разберете защо има толкова много материал. Тук са ни фермичките. Тук е кокобинса за Петя, защото тя прави корабийки. Ето тук сега ще ви покажа честовете й. И да, тук си преместихме нещата. Горе и долу са подредени, смисъл. Бих казала, че са подредени направо. Не знам. Имаме доста ресурси. Някой ми писа в Steam. Там този звук го чух. Тук между тези дървенца си ги прави Катя. Аз не се занимавам. Сега ще ви покажа най-новите неща, които са автоматичната ни ферма за риболов. Така че са. Ето я, заставате тук, водичката и си фармите, като задържате самата мишка ето тук към мъгъла на тази кутия. И тук сме хванали някакви неща. Но аз като цяло не я ползвам много, защото се направям как постоянно спам и това и се мърда и си фарми тук на това кейче. Ето тук си стоя и тук са нещата, които съм хванала. Интересни са. Там горе е тази мелница, която най-вероятно между това сте гледали силно от клиповете на Катя. Къде ми е храната? Гладна съм. И това са не е нищо ново, но най-вероятно ще почнем да правим още някакви постройки нататък скоро. И да, тук може да измислим нещо да направим. Тя е направила вече. What the fuck, аз сега го виждам това. Добре, това вече е ново и за мен, защото аз не го знаех. Тук Пети се занимаваше. Мисля, аз сега го забелязвам. Това е яко. Съм направено. Да, значи явно нищо няма да се прави тук, защото... тук надолу може да направим нещо. Някакви водопади, да я знам. Ще го измислим. И така, автоматичната ни ферма, която е тук за риболов. Чай, покажи и тук дървото. Стига да е. Лампа Point, Стейси, 2К и 17. Ще разкажа набързо историята, тя е. Бяхме в базата на Алекс и на още някой, който забравих. И те нямат недър портал. Може би, защото не искат да им се знае самата база къде е още, може би искат да я знаят повечето. Но ние разбрахме, измъчихме ги, те ни казаха координация. След което отидох и казвам на Катя, направи си лампа Point. Не исках да го казвам това. Исках просто да си направим, това сейфваме... Waypoint. Това сейфваме, самото място. Обаче казах лампа Point. И всички умряхме смях. И хаха, да. Това ни е... Какво е това? Смелтър? Точно така. Като цяло доста ефикасно. Наистина работи много бързо. И ще го покажа. Показвай. Има бък за 2017 за едно... Тихо. Само за 2017 ли? Има бък за 1.11, исках да кажа. С шевите шукари. Ето, демонстрирай. Да, дами и господа. В смисъл, така сме си го направили. Това ще го бутнем, най-вероятно ще го направим. И долу сме си направили... Дис, което е много яко и тук са ни всички роди, които са изключително много. Вие сам колко редстоун
Много е яко. Ще гледате следващия клип какви приключения правихме и защо имаме толкова много неща. Той има още закопане, но не, няма да гледам. Гледай каква картина сложих. Гледай какво е яко, а? Да, видях, аз между другото първият път влизам вътре и викам, абе, брат, тук имаше изход, викам къде. И в следващия момент се сещам, че може да си го направила така. Няма проблем. Така че, най-вероятно няма да правим абсолютно нищо пак и във втория клип, защото за вас е ново място, нова база. За мен е нещо, на което съм от седмица, вече съм направила доста и в момента не се сещам какво да правим точно за клипа. Така че, важното е, ще убия това пешо ли беше кънчо? Вече го няма. Добре, виж сега, аз спирам тук клипа. После, като убивам Уиндър, просто ще добавя и то става клип. Ще биеме Уидър. Или днеска, или утре, други ден. И нали имаме главите? Да. Значи скоро може да очаквате и клип от биене на Уидър, така че доста работа си имаме, тук си разцъкваме. Но днес на следващия епизод е много интересен. Ще бъде много интересен, аз го знам, но вие ще го гледате невероятно след седмица-две. Няма проблем. Не съм от най-редовните. Така че, да, ако имате някакви въпроси, между другото, задавайте под клипа. Да има на какво да отговарям, когато преди и след като бием уидъра, най-вероятно. Така че, това беше всичко от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Надявам се да ви е харесал и очаквайте доста от нашия Girl Team, защото вече почваме да размазваме момчетата.